Мате, аржентото е по-добро от Стромберга ти! Не, е! Върни си думите назад веднага. Какво? О, не! О, не! Фаджио! Абе, ти къде си? Колело ме уби! Фаджиото е по-слабо от колело! Прави си едно в едно с колело, ти умрях! Но не го поместих дори! Здравейте, аз съм Шаро Хекс и добре дошли в днешният епизод на GTA 5 Трансформиращо Сумо. Преди да започнем, ако искате още от тази поредица, щупете лайк бутона, като нека минем 5000 лайка и ако сте нови в канала, не забравяйте да се абонирате, като си включите и камбанката, за да ме следите всеки ден. А сега ви оставям с видеото и ви пожелавам приятно гледане. Айде започваме с какво е това? Задължителна смяна, кокет, махай го това. О, кокетче. Добре. Идвам насам. За смяната на зелените, ти си маумен. А, виж има... Смени го! Сменям спокойно. 10 F. Добре. Прилично бих казал. Отивам да се шибам. О, не стоя. Ей, стоя обаче. А, убих го. Малко лагна, приятелчето. Василио си един червен за теб, внимай. Не зад мен, той е нагоре някъде. А, мотор, убих го моторът. Идвам. Ела, мотор. Ей, смяна. Вектре. Сега обаче, какво ще правиш? Сега, какво ще правиш, а? Да, ще се телепортираш през мен. Къде си? Ааа, буклук? Ама лагва! Ама лагваш, буклук, what? А... Аре бе! Се смениш, нали? Патриот, аз съм пак дебел! Ела! Ти си... дебел и за нищо не ставаш. Освен, че си дебел. Сега ще им... Е, ама те са 50 Але, човека! Опа! Ти връзва. Вой, убих го! Убих го! Оцеля! Нямам думи. А, достойно опонент. Чакай. Ти го спасяваш. Не го спасявам. Ето сега трябва да умре. Айде, не, нашия! Падне просто на долната платформа. Той може да падне. Ако беше умен, щеше да скочи настрани. Да, щеше да скочи, ама той не е умен. Опа, лекарост! А, е за малко да оцелем, живо. Лекарост! Много демидж поех. Смени. Боц! Айде, лекарост! О, турмозят нашия. Абе, този не го ли убих? Той нали оцеля, бе, от забравили. Гай, ти глупав ли си? Побеж това. Чакай, бе. Леле, куртия пица. Защо колата ми отскача? Аз искам да изтреса тоя червения. What? Добре, май по-добре да не се бия с него. Много по-добре ще да не се биеш с него. Окей, аз заради го сега. Аз се разкарай от тука. Разкарай се пак сега ти от мене, бе! А! Мизерник! Ох! Напрегна ме малко, добре. Смяна. Ние сме двама. Трима червени. А, лошо, много лошо. Трябва ми смяна задължителна. Ама нека слизам надолу, тъй като зоната е в средата на мапа. Така. Е, Васе, каква е тази лодка, дето си взел? Мани, не думай. Айде смениме, моля ти се. Нещо дебело. По-дебело е от предното. За 20 секунди няма да ме смени, нали? Точно 20 те сменя. Дали? Еми, айде. Имаш време да се смениш точно на момента. Точно на момента, само че сме 2 в 2. Той е падна. Смисъл, зависи дали е минал 20 или не. Моля ти се. Инфернос, пак е по-добре. Този е по-добрия инфернос, така че... Инфернос срещу и Моргон. И Моргона би трябвало да бие. Да, само че... Аз ще дойда насам. Направо ще вляза в зоната. 10 е пропадна под мапа. Оле, не! Аз той не мога да умръдна. Той не мога да умръдна. Нашия къде е, бе? Падна, ама той е с буку. Мале, ние сме с букуци двамата. А, моля?
Той ми потроши колата, пича! И Моргон, брат. Трябва да убием 10 тефка там. И Моргонова. Фокусирай... Един автомобил. Не! Е, той е врат назад ме изтърбуши. Да. Няма много по-добри коли имат. Милия да, наш. Е. Интересен факт, и Моргона ми е любимата спортна кола в Ванилата. Да, бърз, тежък, добре се кара. И виж, те ще го убият от шиване само. Да. Милото. Леле, миличкото. Бе, пича, не моли да се прицели. Айде, мъм. Замине. И него назад на го изтърбуши. Дай ми револтър. Ау. Омага. Дао ми е оселот. GG. Аз съм с Ремус. Ти се радвай на този оселот. Идея си нямам какво е Ремус. А, едно да. Като футо. Даде ми гангборито. Така, я да им какво ще вземем. Дами и господа. Училище в автобус. Ей, сега ще ти шибам. Ела. Кой иска да го шибам? Бен! Ти ли? Добре. Ела, Бени. Оп, айде и двамата долу. Лека нощ. Боц. Боц. Моля ти се умри, моля ти се умри, моля ти се умри. Ей, как оцеля мизерника. А той ме пропусна. Много ясно. Да не умря, бе. Бинг Чилинг, получи ганг бурито. Бинг Чилинг е получи супер кола и ме преследваш, докато не ме уби. Някакъв с... Някаква класа е засилил към мен. Опа. Да, ти си с автобус, ти печеш. Опа. Е, него, Бинг ако... Чилинка. Бинг Чилинг. Той кара извън мапа. Уаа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  Еми, жалка работа. А той се самоуби. Добре, чудно. Не, че аз няма го направя, да, но не мога всеки път на мен да ни го правя. Сега ще го направя на него. Вай. То само супер коли получава, между другото. Ти отива. Взривих го! Взривих го, айде! Така му се пада на гадината. Стой, бе, не бе, блъскай, бе, брат! Какво прави, бе, утлие? А, Василе! Какво, бе? Нищо. Ти тъпи си, сега, какво ще направиш? Спокойно, бе, ще го убия. Добре, че е с трашни санкчето, че иначе нямаше да направиш. Mm-hmm. Само няма да се притесняваш. По-скоро ти нямаше да направиш нищо. Ако беше с по-тежкия вариант, заминаваш. Ей, там горе този, какво ще направи? Айде слез надолу, бе. Имам идея, пресъщни го просто. Това се опитвам, ай там се бият, е там, отивам да помагам. Не, жълтия, жълтия слиза, жълтия слиза. Изчакай го. Бяга! Вай. Не вераш! Мале, на моя екран те убиха. Не вераш! Олеле! Какво? Бате, те нашите са! Нашите са! А, то те преследва на твоя. Дали? Майко мила, не, те са на, да не казвам какво. Някакви гъби. На марасианци. Добре, ще си взема поправката. Не мисля, че ти трябва поправка. Трябва да си държиш чупенината задница, защото е по-бъгава така. Чакай, чакай, чакай. Е, някой искам да падне долу и аз ще го съкруша. И да падне, няма да падне при теб. Оп! Дали няма да падне при мен? Вече ще падне. Не, няма да падне, ще се бият там. Тръгна да бяга. Те просто се бутат, те си бият демич, те не се опитват да се изнесат. Оправиш. Чакай. Те на ръка... се обиколи, влез при тях. Е, няма да мога да изляза, нямам толкова много време. Да, ма ти трябваше да го направиш много по-рано. Слез, сладур! Сладур, айде слез си! Аз бих се качил върху теб. А, еми, бах ти жалкия. Той избяга, защо? Брат. Страхливец. Уби той на Тревър джипа, бързо. Чакай. А, защо зоната е там? Дай му на ботки то. Никога не е било. Добре, Бен умря. Къде избяга, бе? 15 секунди. Еми... Много рано се засилваш. Да, знам. Той умря, на, еми на GG. На 3 тръгни. На 3 тръгни, бе. 5, 4, 3... Айде, GG! Мачкай! Удри! Така, каква е тази клас, която започвам? Много. Аз съм с Фелцер. Как ми един път не ми даде нещо адекватно? Не знам, аз съм някаква спортна и ще направя мизея. Вуварата. Ще изчакам някой да се смени.
и да го утрепам. О! Чакай, чакай! Аз умрях май. Не, добре, жив съм. Не умирай. Помислих, че той ще тръгне към мен. Ле, това е той лагера 55К. Е, то вече има и Моргон. Ай, не успях да го утрепя. Оле, нашия къде отиде? Оп. Айде, айде, долу, добре, браво, бихме го заедно. Отивам да сменя, че моята кола е много лека. Флота. Наш, моля ти се, не ме шибай. Мале, червените са 8! Да, ние сме 8. Ау, да. Това е много лошо. Не, любе, пак е нещо. Този е си инсърджент. Алелей. Намерих си кой мога да убия с това. А това е Бинчилинкта! Бинчилинк! Махни се, бе, възда пак! А... Имам Бинчилинк да убивам! Добре! А инсърджент какво ще го правим? Махам се от него, какво да го правим? Гледай го тоя синьо, бе! Чинай! Тройка ли ще правим? Никакви тройки, аз се махам от тук. Не казвай го пак, кринч! Махам се! Той е с мотора изрод! Не мога да го хвана, не мога да го хвана. Отивам да сменя. Трябва ми нещо тежко. Че той инсърджент ще остане до края. О, фантом ми дада. Аха, така да, дай, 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 Голвчето, голвчето, брат! Помощ! То се е засилил много тежко за мене. Махам се. За Бинчилинк! Аааа, взимай си го, взимай си го! Бинчилинк! А, пф, той с телепорта. Да. Смяна! Семестра, брат, стига бе, стига бе. Къде? Къде е Бинчилинга ми? Ще ще му утрепа. Това се търкаля, умря. А, има самосвал! Монстър Елара се биеш със самосвала! Предизвиквам къде? Те! Отивам. Е, тук където беше преди малко. Видях го. Ма той е от моят отбор. Еми нашия ще го убие! Нашия го уби! Колегата! Няма. О, инсържанта те изтресе. Бум. Това го видях. Само един червен. Идеално, идеално. То съм червени на един. О, човек, не ми дава тежка кола, обаче. Не ми дава тежка кола. Аз той рунд май не съм убил абсолютно никой. Само в началото. С един. Какво правиш? Килтвам се. По мой си начин. Може ли да почнем? А, Реджина, брат! Када, када, мреж, бе! Ей, сега ще умра, наистина. Не, имам 20 секунди, имам 20 секунди, точно да се трансформирам. Инсърджанта те видя! Инсърджанта те видя! Инсърджанта няма да смее да дойде! Ето Йо, така! Ялкалото този инсърджант, че не пусна буз да те фане, бе? Даже аз забих те пуснал. Аааа, и това я да ви помогне срещу него. Банан получи, този банан получи. Мой сърджанта, знаеш ли кой вижда? Теп. О, има камион! Виж, има камион! Жълт камион! Той ако се фреже в инсърджанта на време, ще стане супер. Гери сега! Няма да успее да слезе на време. Погледни го къде кара. Това ще бъде тактическо натиграване сега. А не е камион, бе, Вуд. Това е нещо друго. Кво е това? Така? Какъв камион е, бе, Василе? Ти си камион. Главата ти е камион. Едно! Не, бе. Това беше айде! Много. На мен кога ще ми стане нещо такова? Никога. Никога, никога. Леле, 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 леле. Outplay, outplay. Какво outplay? Жалкар Кампер. Е, нямаше какво да направя, пич. Айму, айму. Ох, мале как ми се досрала, леле. Не. Онекаш. Нищо. Сега приключваш и директно отивам да разтоварвам карусерията. Стоварвай. Еде, така се пада като ядеш люто. Аз ако ям люто, ще произведа повредни неща от теца. Аз съм с тази дете, аз забравих името. Добре, чакай се, стой тука, стой тука, не мърдай, не мърдай, не мърдай. Прави се рафака, прави, а не, те ще дойдат. Леле, инсърджент идва. Бягай, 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 бягай. Смяна. Кара, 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 кара! На мен ми даде също офлот нещо. Опа, маля го за малко да ме ударя. Така. Карай, карай напред. Чакай. Ела тук долу. Не става ептем за бутане. Ела тука бе, долу! Браво, браво, браво.
Стой! Стой на тази платформа! Виждам го, този идва за мен. Да. Опа. Обърна го! Много добър комбо. Това пич се засили. Монстър е под мене. Дете се засили. Ка, давай, давай към центъра да сменя. Не, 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 стой, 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 аз съм с кара кара, как ще смена? Стой, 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 не го! Добре, то няма айде, опит да ми не ще стоя. Един мисля да отида да сменя. А, револта! Леле! А, това заболя. Не мога го бутна. Бе, този кой идва за мен вместо за револта? Той се телепортира! Той се телепортира, внимавай! Забелязвам. Аз съм малко безполезен срещу револтера. Добре, давай да сменяме, давай да сменяме. Ще ме убият, не могат дори да мръдна. А, аз май умрях. Не, жив съм, жив съм, жив съм. А те, тия си... Добре, това ми помогна. Ти ми го открадна. Изрут. Не съм ти го откраднал, аз го бутнах. Добре, добре, давай, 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 сменяй, сменяй. О, заедно, добре, с това мога да играя. Аз имам нужда от поправка обаче. Мале, направиха ми... Махам се. Мале... Колко елегантно се махнах. Здравей. А, колата ми е много зле. Ох, оле, помощ! Е, какво да направя? Ей, сейфо. Поправка! Идвам нагоре за... А, поправка. Изчезна! Смяна, смяна, смяна. Блиста, брат! Блистичка! Не! Не, не го взимай! Взе го. Малък изрут. Ко стана? Еми бягам, боря се за живота си все още. Аз не знам как ме преметна през стена. И аз не знам как. Ей там има... Еее, взеха го човек! Ей тука долу се спамва поправка. Там се трябва спамва, да се кача да се трансформирам. Колата ми припуква. Абе ти ще я прави смяната първо, па после колата. Това ще направя. Добре. Ами... Усеми ти. Не, перфектно, но не е зле. Ми този мога да го убия по принцип. Но, но е грешка да заставаш между двамата, защото това е Sunrise. Да, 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 да. Усетих, заболя. Ех, тоя път тък му се трансформна. Айде, смени ме. Това ми е последен трансформ. Ох, точно ти бях прокълнал, че ще получиш блиста. Дали няма да имам време за още един трансформ? Колко? Дай, имаш време. Имам време, отивам. Но трябва да си на него в момента, който е такова. Знам. Се появи. И ми трябва поправката, този идва май. Мало, поправка, поправка, поправка. Е, то ще вземе! Имаш време. Не, ще можеш, ще можеш. О, поправи се! Не! Не! Е, това е лошо. Накажи ги, не, ти не поемаш демидж с автобуса. Бързо! Ще направи айде. Така. По-бързо не им дави шанс да, да се прегрупират. Знаеш какво, знаеш какво? Има такова. Да, добра идея. Право преба го, а не, как не... Завря се под мене, пича! Това не трябваше да става така, не заслужавах такава загуба. И така, имахме доста добри рундове. За жалост трябваше да играем в американският сървър и имаше малко лаг, тъй като европейският беше паднал. Но все пак се получиха забавни и готини игри. Надявам се да сте се забавлявали. Ако е така, шупете лайк бутона, оставете по един коментар и се абонирайте за канала ми, ако сте нови. Благодаря ви, че гледахте. Чао, чао и до утре.